Няма престъпление, геноцид, престъпление от омраза, което да извършим в тишина. Езикът на омразата винаги води със себе си конкретни действия. Смятам, че всяка обида е въпрос на това дали човек ще я приеме или не. Някой носи дар и от мен зависи дали ще го вземе или ще го оставя. Ако го оставя, той си го взима със себе си. Имам някакви много конкретни случки, разбира се, на които са ме наричали по всякакъв начин, защото името ми не завършва на Оф или на Ски. Когато Саддам Хусейн нахлу в Кувейт и моя баща, който е политически бежанец от този режим и е осъден на смърт и на абсенция от този режим, е избягал в България пак от този режим, но заради започналата тогава война, мои съученици ми обясняваха много дълго и напоително как всичките ми роднини ще бъдат набомбени, как аз едва ли не лично съм виновен за това. И да, не беше приятно със сигурност. Аз съм бил дете на 9, но и имаше момент, в който не исках да ходя на училище. Беше доста тежък в този момент. Но иначе, с така най-активните от тези, до ден днешен всъщност дори поддържам някакви отношения. Винаги съм си мислил, че специално децата, когато използват език на омразата, това е отражение на това, което се случва вкъщи, което чуват вкъщи от родителите си най-вече. Честно да си призная, аз наистина съм забравил почти всичко. Освен някакви много такива ранни детски, другите някак си съм успял да ги прескоча. Не се правя на много силен. Това е реалността. Това е наистина благодарение на усилието, което моите родители са вкарали в необходимостта да разберат важното. А важното е, че аз като личност не завися от нечии квалификации. Квалификациите са въпрос на перспективата на човека, който ги дава. Не са мой проблем. Да, с моите родители съм споделял сблъсъка с език на омразата и те са ми давали много ценни съвети, направо безценни съвети. Какво да направя или да не направя. Между другото, едно от нещата, които много помага е иронията и самоиронията. Те напълно обезоръжават този отсреща. Защото става ясно колко е нелепо това, което той отсреща е казал. И до ден днешен ги ползвам по някакъв начин. То е съвсем конкретно, не е нещо абстрактно. Той езика на омразата не е нещо абстрактно. Езика на омразата има някаква, поне за мен, доста ясна дефиниция. Някой да бъде обиждан или наричан с някакви епитети, да бъде квалифициран на база на неща, които не зависят от него. На база на неща, с които е роден. Дали някой ще бъде обиждан заради родителите си, заради цвета на кожата, заради етническия си произход, няма абсолютно никакво значение. И езика на омразата не е от днес. Той не е измислен в последните десетки години. Езика на омразата е съществувал абсолютно винаги. Просто е бил под различна форма и отношението към него е било различно. Но аз се радвам в интерес на истината, че малко по-чувствителни сме станали, специално нашата част от света. Защото има много други части, всъщност, в които това няма никакво значение. Тоест, там е все тая, дали някой ще го използва или не. А и в световен план, очевидно, все повече световни лидери си го позволяват. Смятам, че всяка обида е въпрос на това дали човек ще я приеме или не. Някой носи дар и от мен зависи дали ще го вземе или ще го оставя. Ако го оставя, той си го взима със себе си. Това обаче, което е истински опасно при езика на омразата, че той винаги води до действие. Гого Лозанов има една великолепна фраза, че няма престъпление, геноцид, престъпление от омраза, защото такива със сигурност има, което да е извършено в тишина.
Езикът на омразата винаги води след себе си конкретни действия. И те са свързани с атака от омраза. И не случайно един от вестниците на Национал-социалистическата партия в Германия през 30-те години, още 20-те години се казва Der Angriff, атака. Ние нямаме гаранция кога и кой ще използва език на омразата. Няма някакво 5-минутно предупреждение, като преди цунами. По-скоро езика на омразата се случва неочаквано или пък много очаквано от някакви хора. Има много скрит расизъм в нашето общество, за съжаление. И много скрита омраза спрямо различните, независимо по какъв белег. Има дори, все още според мен стои тая омраза към хората, които се занимават с някакъв интелектуален труд и с някакво интелектуално усърдие. Комунистите са ги наричали чантаджии, защото не са произвеждали. Мисля, че това е едно от многото неща, които стоят под повърхността и понякога наистина огромната изненада идва от това, че много интелигентни, образовани, високообразовани хора са способни да заклеймят някого на базата на признак, с който не зависи от съответния човек. Винаги, когато някой се притеснява или когато тръгне да прави нещо, моят първи въпрос е: това помага ли? Както и за мен като реакция. Когато си задавам въпроса какво да направя сега, първия въпрос е: помага ли това, което бих направил? Тогава оценяваме. Когато нещо не помага, следвам стария римски принцип. Primum non nocere, това е в медицината. На първо място да не вреди. Така че, ако има пък един стар гръцки принцип, че омразата ражда омраза и раздорът раздор. Аз всъщност много добре знам как да отвърна. И то общо взето е свързано с един системен виц, в който Киркор дължал на Гарабет пари, не можел да заспи, въртял си. Жена му казва: какво става в 1 часа през нощта? Защо не можеш да заспиш? Ми дължа пари на Гарабет. Колко му дължиш? 1000 лева. И тя отворила прозореца, започнала да крещи: Гарабет, Гарабет. Той се събудил в един момент. Казал: какво става? И тя рекла така високо, всички да чуят: Киркор няма да ти върне парите. И затворила прозореца. И мъжът й казал: защо го направи това? Тя казала: за да го мисли той, сега ти заспивай. И въпреки това не мисля, че това е нещо положително. Тоест не смятам, че това ще доведе до някакъв успех. Това ме спира. Спираме това, че не искам да бъда като тях. Наистина вярвам в това, въпреки че знам, че мога да уязвя някого. То не е много трудно да уязвиш някого. Всъщност това е най-лесният път. Имаше момент, в който, когато получавах много заплахи, съм усещал сериозен страх. Да. Това беше в резултат на публикации в 3 кафеви псевдомедии, които в крайна сметка осъдих. Но 2 възможни инстанции. Но определено реакцията, която тези лъжливи публикации предизвикаха, доведе до страх у мен. Аз тогава получих над 3000 заплахи, което не е малко. И съм се прибирал по светло или по осветени улички. Бяха публикували адреса ми по лична карта, който е адреса на родителите ми и брат ми в интернет. С много конкретен призив за атака точно. Така че да, има момент, в който съм се страхувал. Категорично. Как бихте постъпили, ако срещнете наживо някой от авторите на тези заплахи? Случвало се всъщност. Случвало се. Защото аз имам много силна памет и част от тях неизбежно съм ги запомнил, дори без да искам. И се е случвало и хората се оказват наживо много по-спокойни и хрисими. Онлайн съм много ербаб. Включително естествено съм следвал изцяло законовия ред и съм пускал жалби в ГДБОП и когато са ги привиквали, изведнъж се оказват много кротки хора. Когато трябва да се сблъскат с закона. Всъщност смятам, че това е най-важно в една държава. Реално да има държава, а държавата е най-важна и силна в правораздаването и в правоналагането. Когато това се случва, хората
успяват да сдържат комплексите си и най-първичните си инстинкти. Защото омразата обикновено е резултат от страх или от комплекс. Най-често от комбинация от двете. Между другото, разговора решава доста проблеми. Смятам, че един от огромните проблеми е, че няма реален диалог. Разбира се, има хора, които категорично отказват диалог. Има съм и такъв случай. Но бих поговорил. Смятам, че наистина разговора върши чудеса. Защото те разбират, че отсреща стои човек и можем да си поговорим наистина човешки, колкото е клиширано да звучи. Един от много тежките исторически примери, свързани с език на омразата, е дехуманизирането на противника. Защото когато някой нарече противника си насекомо, хлебарка, твар и прочее, тогава много по-лесно се преминава тая граница на забранеността да бъде убит човек. В Руанда, когато се извършва геноцида, 1994 година, когато за месец и половина са убити над 1 милион души, голяма част от тях са съсечени с мачете, така ги наричат хлебарките по радиопредавания, по телевизионни предавания и прочее. Това е нещо, което включително беше използвано от ПИК, от Блиц, като обращение към конкретни хора, сред които и аз лично конкретно. Това смятам, че прави езикът на омразата. Езикът на омразата води до конкретни физически действия в 100% от случаите.